Здравейте, аз съм Бистра, това е Наце. Търсех дебелариуми и намерих един-два, ама нещо не ми хареса в тях и случайно попаднахме на Витарама. Впечатлението от първия престой в Витарама бяха много положителни. Имаше първоначалния шок, като човек, който преди това въобще не си е давал сметка как се храни, как живее, колко спортува и така нататък. След това се оказа, че имах даже едно нелечимо заболяване, което след Витарама даже забравих за него. Никакви лекарства, нищо. Нелечимо за някои лекари. Обикновено веднага след Витарама прилагаме всичко на 100% и после с времето процентите започват да намаляват. И като намалеят драстично, примерно под 50, се връщаме обратно на Витарама да подновяваме и да освежаваме знанията. Най-големите трудности за прилагане на нещата, които тук сме научили извън Витарама, за мен са да комбинираме социалния ни живот с начина на хранене и начина на живот, който правим, докато сме тук в Витарама. И всеки път ние сме от специалните хора, които обясняваме, искам да поръчам това, без това, без това и без това, но става. Много обичаме да пътешестваме и след Витарама се опитваме и малко по-осъзнато да се храним по пътя. Хубавото е, че вече в все повече и повече страни здравословното хранене става модерно и има страхотен избор на неща, които можеш да си хапнеш за обяд, за вечеря, даже и под формата на фастфуд, само че е здравословен фастфуд. Храната във Витарама много ни харесва. Не е тайна, че една от главните причини да идваме във Витарама е защото храната е супер вкусна и не трябва ние да я готвим, а за нас вече се е погрижил някой. Бъдете отворени, дайте шанс да опитате нещо, което може да ви се струва странно, но в крайна сметка може много да ви помогне, но няма да ви навреди със сигурност. Хора, не чакайте да стане много късно, не чакайте да се разболеете супер тежко или да стане непоносимо положението, защото тогава трябва да се работи още повече. По-добре е, докато нещата са в приемливи граници, направете нещо за себе си, а не когато вече е много късно.